يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Восхвалата, славата, благодарността са за Аллах Субханаху ва Та'аля. Възхваляваме го и му благодарим, така както подобава да бъде възхваляван за Неговото величие, за Неговия лик. Молим Аллах да ни опази от злените на нашите души и от лошите ни постъпки, защото когато Аллах напъти, него никой не може да го отклони и заблуди. И когато Аллах остави в заблуда, него никой не може да го напъти. Най-достоверните слова са словата на Аллах, най-доброто напътствие е напътствието на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Най-лошите неща са измислиците в религията, бидатите, нововведенията. Всяко нововведение в религията е заблуда. Всяка заблуда води до джахеннема. Аллах да ни опази от джахеннема. Засвидетел съм, че Аллах, Той е един единствен, няма равен, няма подобен на Него. Нито в Неговите имена, нито в Неговите качества, нито в Неговото величие. Пречист е Той. И засвидетел съм, че Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям е Негов раб и пратеник, който беше изпратен като милост за нас, като милост за световете до съдния ден. Салат салям за Него, за Неговото семейство, за Неговите сподвижници и за всеки един, който следва Неговия път до съдния ден. Уважаеми братя и сестри, в днешното хутбе ще прочетем една малка сура от Коран Керим и ще разгледаме нейното значение. Малките сури са по 3, 4, 5 аета, но те имат голямо и огромно съдържание. И ние като вярващи, които отслужваме молитвата, петкратно трябва да ги знаем. Поне малките сури не са много, не са и трудни, и да знаем и тяхното значение. За да може, когато се изправим в намаз, да знаем какво четем. По този начин ние ще имаме повече страх от Аллах Субханаху ва Та'аля, ще сме по-добре съсредоточени в молитвата и ще се възползваме максимално. Сурата, която ще разгледаме, нейният тефсир е сура Ат-Такясур. Иншаллах, по-голяма част от вас да я знаете. Алхакумут такясур. Сура 102 от Коран Керим, наречена преумножаването. Аллах Субханаху ва Та'аля е милостив към нас. Той ни е сътворил, Той ни познава най-добре и знае какво човека изисква или към какво клони човек. Всеки един от нас има стремежи. Аллах Субханаху ва Та'аля е създал в нас страст към дунята. И това е нещо нормално. Всеки един от нас има страст към дунята, към земното, към парите, към жените, към богатството, към трупането на имоти. Това е нещо нормално да има човек страст. Тази страст е причина човек да се запази и да оцелее тук на дунята, като индивид. И Аллах Субханаху ва Та'аля е вложил тази страст. Проблема е, когато тази страст премине в цел. Проблема е, когато тази страст стане причината да забравим Аллах Субханаху ва Та'аля. Проблема е, когато тази страст, дали е било пари, дали е било жени, се взема по нереден начин, харам начин. Иначе страстта не е проблем. И Аллах Субханаху ва Та'аля ни предупреждава на много места в Коран Керим. Предупреждава, защото Аллах Субханаху ва Та'аля ни желае доброто. Затова ако погледнем Коран Керим, ще видим: Я айюхаллазина аману, ей вие, които сте повярвали, ей хора. По един такъв начин Аллах Субханаху ва Та'аля се обръща към нас, дори когато сме заслужили наказанието на Аллах. Дори когато сме прегрешавали цял живот, когато чуеме това знамение, трябва да го прочетеме не с очите, не с езика, а с нашите сърца. Всеки един от нас, казахме, има тази страст и тази страст я превръщаме в приоритет. Всеки от нас има приоритет в земния живот.
Едни от нас имат приоритет да забогатеят, други да станат милионери, трети милиардери, четвърти да станат учители, пети да станат професори. И това е нещо, не е лошо. Религията Аллах Субхану ва Та'аля и нашия пратеник Мухаммед салаллаху алейхи ва салям са ни напътили, че Аллах обича силния мусулманин, силния вярващ. Независимо дали е с пари, дали е с знание, Аллах обича силния вярващ. И той е по-превъзходен от слабия, защото от него се очаква повече полза. Но приоритета, когато стане на човек да забогатее, или да има нещо определено от дунята, или да изкара определена диплома, когато това стане приоритет за човека, т.е. главна и основна цел и да не вижда абсолютно нищо пред неговите очи, това означава, че този човек си е прецакал живота с нещо временно. Именно Аллах Субхану ва Та'аля в тази сура иска да ни накара да се размислим за това колко нищожна е тази дуня и ако сме се отклонили или сме сложили пред нашите очи определена земна цел и тя е станала причина да забравим за Аллах, да забравим за гроба, да забравим за смъртта, да забравим за ахирета, по един или друг начин да се опомним и да си пренаредим приоритетите. Тоест това, което е най-важно за нас. Ако приоритетът ти не е Аллах на първо място, не е това да се спасиш от джехеннема и да спечелиш дженнета, а е каквото и да е друго останало, да знаеш, че ти си прецакан. Всичко останало свършва. Всичко останало секва. Всичко останало си остава тук на дунята. Аллах Субхану ва Та'аля казва: Аузу биллахи минеш шейтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхакумут такаthur. Увлича ви преумножаването. Алхакум също може да се преведе залъгва ви, омайва ви, замайва ви, подмамва ви. Увлича ви преувеличаването. Преувеличаването на какво? Преувеличаването на деца, преувеличаването, т.е. умножаването, да има човек повече деца, да има човек повече богатство, повече земи, повече къщи. Това увлича човек. Споменава се в предание, че тази сура Аллах е ни спослава поради причината, че две племена, които са били племена от Ансар, са започнали да спорят. Едно време е имало племена, днешно време сме народове, пак е почти същото. Еди кой си род е по-богат от другия род. Има повече богатство. Или еди кой си род са повече учили. Има в тях учители, професори, инженери, лекари и така нататък. Тези две племена от ансарите са били седнали и са започнали да спорят. Едните от тях са казвали: вие във вашето племе, във вашия род имате ли еди какъв си, еди кой си богаташ, еди кой си известен? И започнали да спорят. Другите казва: вие еди какво си, другите казва: имате ли еди какво си? И това е заложено в човека. Никой на тази дуня не може да каже, че не е заложено в него да иска да има повече. Без значение какъв си. Дали си ходжа, дали си муфтия, дали си набожен, дали не си набожен, дали си праведен или не си праведен, Аллах го е заложил в нас това нещо. Това никой не може да го отрече. Започнали да спорят кой от тях е по-висш, кой от тях е по-богат, кой от тях е по-известен, и се споменава в преданието, че дори отишли чак до тези, които са се заминали от дунята. Единият от тях казал: дай да видим гробовете. Този гроб на кой е? Вие имате ли такъв човек? Примерно, еди кой си? Еди кой си гроб на кой е? Субханалlah, до такава степен да се покажем кой е по-понай. Субханалlah. И това, ако го имало по времето на пратеника салаллаху алейхи ва салям, ние какво можем да кажем за наши дни?
Аллах да се смили над нас. И Аллах ни спослава Алхакумут такаthur, увлича ви преумножаването. Увлича ви трупането на богатства, допълнително, да има човек повече и повече. Ако има една къща, не му стига, иска да има две. Ако има две, иска да има три. И пак казваме, това не е проблем. Проблем е когато това ти стане фикс идея, когато това ти стане приоритет. Когато дойде време за намаз, а ти строиш и нямаш намерение да се кланяш. Когато дойде време за намаз и ти правиш нещо друго, оправиш си бизнес плановете и нямаш намерение да се кланяш, тогава твой приоритет не е Аллах, не е дженнета, тогава твой приоритет е земното. И затова пратеник салаллаху алейхи ва салям ни казва, че Адемовият син, ако има една долина с богатство, една долина от злато, той ще иска да има още една. Това какво ни говори? Че човешкото око не може да бъде задоволено. И затова пратеник салаллаху алейхи ва салям казва, и с нищо друго не се задоволява Адемовия син, освен с пясък. Когато се замине от дунята и го сложим в гроба, една стиска пясък и се нахрани и се наеде и не му трябва повече нищо. Субханаллах. Това ни говори също, че ние трябва да сложим някаква граница в нашите стремежи. Ако ние не сложим някаква граница в нашите стремежи да трупаме, да имаме, тези наши стремежи ще ни увлекат до такава степен, че ще забравим за ахирета. Както се е случило в повечето от случаите. Хатта зуртумул макабир. Докато, казва Аллах Та'аля, увлича ви преувеличаването, преумножаването, докато не легнете в гробовете. Субханаллах. До кога човек се уврател около себе си една камара неща и каза няма време, докато не го изненада смъртта. Когато смъртта го изненада и му дойде като гръм от ясно небе, тогава ще се усети човек. Затова Аллах Та'аля споменава, че смъртта е като светкавица. Тя идва без да знаеш откъде ще ти дойде и кога ще ти дойде. Хатта зуртумул макабир. Увлича ви преумножаването, дойдето легнете в гробовете. Дойдето не умрете. Дойдето не дойде мелейката на смъртта, човек казва, нека сега да почна бизнес, нека да ми провърви, нека да направя това, нека да построя, нека да взема, нека да пътувам, нека да се оженя. 1 милиард неща и тогава ще почна да се кланям. Като остарея, като взема да вземам пенсия, някакви такива красиви неща ни дава шейтанина. А всъщност човек колко може да живее най-много? Нашите представи, предполагам повечето на всеки един от нас, когато се каже искам да живея дълго, сигурно в акъла му не минава над 100 години. Какво са 100 години за нас? Абсолютно нищо. Като имате предвид, че преди нас хората е имало хора, които са живели по 1000 години и повече. Това е доказано от суннета на нашия пратеник Мухамед салаллаху алейхи ва салям. И в Коран Керим, Нух алейхи салям, който е призовавал само 950 години. Само е призовавал. А колко е живял, някои казват 2000, 3000 и така нататък. Аллах най-добре знае. Увлича ви преумножаването, дойдето легнете в гробовете. Тоест Аллах субхану ва та'аля иска да каже на тези хора, които са спорили, да каже и на нас, които сме се заблудили по тази дуня, малко или много, кога ще се усетите? Кога ще разберете, че тази дуня ще я оставите тук? И къщи, и пари, и деца, и имоти, всичко ще си остане тук. Кога ще се усети човек, когато настъпи смъртта при него? Когато дойде мелейката на смъртта да му взима душата. Като светкавица. Смъртта
няма известие. Абсолютно за никой. Единствено и само пророците и пратениците Аллах ги е предизвестявал. Всички останали, да, понякога виждаме човек е болен и казваме, той е болен или тежко болен. Може да се замине от дунята. И е наистина така. Обаче виждаме колко млади, колко здрави хора се заминават преди болните хора. След това ние мислим, че този човек ще се замине от дунята, обаче той самия човек винаги остава с надеждата, че ще живее. Дори да болен от най-тежката болест. Винаги има надежда. И това не е лошо. Мусулманина винаги има надежда да се оправят нещата, дори и в най-лошото положение. Човек се готви абсолютно за всичко. Готвиме се за зимата, сега събираме домати, чушки, правиме буркани, компоти, 1 милион неща. Готвим се за инфлации, взимаме имоти и така нататък. Готвим се за всичко на дунята, на кой каквото се сети неговия акъл. Обаче за смъртта готвим ли си? За ахирета готвим ли си? Затова казваме, смъртта идва без известие. И ако човек не се готви и не си напомня за смъртта, той не е прецакания. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. Казва Аллах Та'аля, увелича ви преумножаването, додето легнете в гробовете, ала не ще узнаете. И пак не ще узнаете. Аллах Субханаху ва Та'аля казваме, че Той иска за нас дженнет. Но дали ние искаме дженнет? Аллах Субханаху ва Та'аля ни предупреждава, ала не ще узнаете. Тоест, избягвайте това нещо. Избягвайте дунята да ви подмамва. Това преумножаване, това трупане, избягвайте да ви заблуждава, да ви подмамва. Това хвалене между вас, това състезание между вас. Избягвайте това преумножаване, което ви отдалечава от Аллах и ви кара да забравите за ахирета и за съдния ден. Славата ли каза? Ала не ще узнаете. Както казваме, точно както един човек казва на друг, казвам ти да не го правиш. Ала не ще узнаете и пак не ще узнаете. Тоест, казвам ти да не го правиш, тогава ти казвам да не го правиш. Тоест, Аллах Субханаху ва Та'аля 2 пъти повтаря едно и също нещо заради сериозността на това увличане, което ни е упоило. Един вид ни каза, не дей да правите, не дей да ви подмамва и най-измамния за Аллах Субханаху ва Та'аля. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Продължава Аллах Субханаху ва Та'аля и казва: كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. Ала не, ако знаете с достоверно знание, ще видите ада, ще видите джехеннема. Аллах ни предупреждава и казва: ала не, ако знаете с достоверно знание, илмен якин, т.е. ако вие можехте да видите със сигурност джехеннема, нямаше да правите така. Нямаше да се оставите на шейтанина да ви командва наляво и надясно, нагоре и надолу и да се изоставяте ахирета. Келла лау та'ламуна илма, ала не, ако знаете с достоверно знание. Учените по тефсир казват, ние го знаем с достоверно знание, само че още не се е случило. Най-достоверния, а именно Аллах Субханаху ва Та'аля ни е известил, че това ще се случи. Утре ще си заминем от дунята, има ахирет, има равносметка, има джехеннем, има дженнет и това нещо ще се случи. Без съмнение. И продължава Аллах Та'аля казва: Келла лау та'ламуна илма al-yaqin латаравунна al-jahim thumma латаравуннаха айна al-yaqin. Ала не, ако знаете с достоверно знание, т.е. ако вие знаехте напътствията на Аллах в Коран и Керим, вие щяхте да сте убедени.
И на базата на тези знания, които Аллах ни е изпратил на нашия пратеник Мухамед салаллаху алейхи ва саллям, а именно Коран и Керим и неговия суннет, вие щяхте да видите джехеннема. Защото Аллах ни описва джехеннема и ние щяхме да се готвим за утрешния ден, за да се спасим от този джехеннем. И след това Аллах Та'аля казва, после ще го видите с достоверен поглед. Ако се съмнявате, утре, когато си заминете от дунята, ако не се готвите, ако не вярвате, ако шикалкавите, ако си правите каквото искате и не се подчинявате на Аллах Субхану ва Та'аля, после ще го видите с достоверен поглед. Кога е това после? И то е утре това после. Човек се заминава от дунята и като че ли не е живял. Забравя го. Разделя му се богатството за 3-4-5 дена, един месец. Къщите се разделят на близки, на далечни. Имотите също и остава нищо. После ще го видите с достоверен поглед. Тоест, вие ако не се подчинявате на Аллах, утре ще видите джехеннема пред вас. Ако вие не вярвате в напътствията на Аллах и предупрежденията на Аллах, вие ще го видите, после наистина ще го видите. И завършвайки тази сура, Аллах Та'аля казва: ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. После ще бъдете питани в този ден за насладите на земята. Всяка една наслада тук на дунята, Аллах ще ни пита дали сме благодарили за тази наслада. Аллах ти е дал богатство, дал ти е съпруга, дал ти е деца, дал ти е имоти, дал ти е къщи, дал ти е... Благодарил ли си на Аллах Субхану ва Та'аля? Когато се храниш, казваш ли Бисмиллах? Когато завършваш, казваш ли Елхамдулиллах? Благодаря ти, Раби Аллах. Ти си ми дал тази храна. Ти си ми дал това облекло. Ти си ми дал това здраве. За всеки един ниамет ще бъдем питани. Как сме го придобили? Това, което сме придобили, дали сме го изкарали по честен начин, или сме го открали, или сме измамили. Ще бъдем питани за всеки един ниамет. А за това питане трябва да подготвиме отговор. Защото този изпит, това питане, никой не може да се отърве от него. След това е дженнета, иншалла да сме от обитателите на дженнета, или Аллах да пази от обитателите на джехеннема. Накратко тази сура, Аллах Субхану ва Та'аля иска да ни каже да си подредим нашия приоритет, а именно ахирета, дженнета, и да се опазим от наказанието на Аллах. Да не се завяваме, да не се омайваме от красотите на дунята, защото каквото и да имаме, утре го оставяме тук и си заминаваме от тази дуня. Споменава се в едно предание, че на ахирета, когато Аллах изправи някой човек, който не се е подчинявал и му каже: Адемов синко, какво те отклони? Ма гарраке би раббикел керим. Какво те отклони от твоя щедър господар? Какво те накара да не се сеща за Аллах? Какво те отклони да не се сеща за ахирета и за този ден? Ще бъде попитан този човек, той ще каже какво? Богатството, парите. Ще бъде попитан: би ли дал всичко, което имаш, само и само да се спасиш от наказанието на Аллах? Имал си 1 милион на дунята, имал си милиарди, би ли ги дал всичките, за да се спасиш от наказанието на Аллах? Казва: бих дал всичко, я Рабби. Тогава ще им бъде казано: от теб беше изискано нещо много по-малко. Тук на дунята. От теб беше търсено нещо много по-малко, а ти не го даде. И ще бъде хвърлен в джехеннем, Аллах да пази. Тоест на ахирета няма да ни помогне тези земни красоти, които сега заради тях си оставяме намаза, оставяме си ибадета, оставяме си ислямското облекло, оставяме си добрия нрав и се караме, и се мразиме, и си завиждаме. Аллах да пази. Тази сура също ни подсеща за смъртта, за гроба и за равносметката. Тази сура ни предупреждава, иска да събуди тези, които са нехайни, тези, които са отклонили от пътя на Аллах, от религията на Аллах, от напътствията на Аллах, да осъзнаят, че няма да ги спаси абсолютно нищо, нито пост, нито пари, нито връзки. Когато човек се замине от дунята, единственото нещо е това, а именно неговите дела. Ако има добри дела,
заповядай. Ако нямаш добри дела, няма да ти помогне абсолютно нищо. И последното нещо е да ни подсети Аллах Субхану ва Та'аля, че ще бъдем питани за всеки един благодат, който ни е дал, дали сме му благодарили, дали сме го изкарали по честен начин, за какво сме го изхарчили и така нататък. Молим Аллах Субхану ва Та'аля да ни напъти в правия път, да ни вразуми, да се усетим преди да ни е изненадала смъртта, защото смъртта, тя идва внезапно. Молим Аллах Субхану ва Та'аля да се подготвим за този ден ахирета да е нашия приоритет, защото когато ахирета е нашия приоритет, иншалла ние с милостта на Аллах Субхану ва Та'аля ще спечелим дженнета. А сега нека да направим салат салам за нашия любим пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, за който Аллах ни напътства и казва: Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна аля наби, я айюхалладина аману саллу алейхи ва саллиму таслима.